Vedi, prateli, ja sam i tada ne znam da vam neka stvara, kako sam se pa tebi. Znam će. A ono je risi za nego i prijatelj ovog puta, tako će videa. Izvikadnostvo! Teka, i da započnem. Ne bih Teka, a kam ne znam ti, koji ću te prvi? Ja vam doži tata kija, ja vam ti je tika, znači mi je raz, dva, tri. Što ti znam? Vidimo se druga stači, druga te zajeta. Čeka. Ne zalepim od karta. Puno se. Ovo se nije. Novo se, da. Tako, sega neka. Zapotvo ne isla, sam te vaprosi. Сега ти трябва Добре. Да ти задаваш въпроси. Сега, от кога почвам да снимам видео? Една година. Две години. Как трябва да му лепим неща? Сега, да му лепим, сега ще видим какво ще му залепим на Елен Данче. И ми лепиш какво. Как познам, оф, какъв смет. Нагоре само ми бъде. Нагоре! Така. Ще му залепа линия. Не мога да кажа с друг. Дариш? Спокойно. И да питам, и това точно. Значи сега аз трябва да задавам. Добре, кучето на колко години? Че не знае какво да отговори. Колко години е кучето? Да. Аз не ме става него, той не ожоме. Кучето му е на 3 години. 4. Той ми лепи на... Ще видиш, ще му залепа слушалки. Ще му залепа някакви купчета. Добре, давай. Слушалки няма да залепва, защото една се залепиха. Дръж. Пусни. Да говоря. Ще говориш. Добре. Ти косичката ти нещо. А, козата ми. Спокойно. Леко, козата ми. Чакай. Леко, козата ми, козата ми. Тега, кой тега трябва да пита? Ей! Аз съм. Ти мен. Аз съм, окей. Окей. Така, коя е любимата държава? Любимата ти държава е Америка. Да. Добре, Америка. Какво не прави сега? Америка. Че е вярна. И ми лепиш на мен. Така. Америка, вярен отговор. Така, сега той... Така, той ще ме пита коя е моя любима порода куче. Каква е? Според мен е... Доберман. Не. Кво е? Чихуахуа. О май гад!
Jaz na te. Ti ще залепя зарядно. Не, така да е Димитро. Но, ми така да е Димитро. Истинско име и кажи кое. Мите. А неговото му е? Лен. Елен. Неговото му е истинското Ленко. Елен. Обърди се. Къде? Обърди се. Къде? Тая. О май гад! Ето че лата ми. Така. Лепи на къде отиде газа ми. Окото ми. Беше от нас, приятели, абонирайте се за мен и за него. И дайте палец нагоре, очаквайте се нови видеа и до скоро!